става хора? Аз съм Мезикван и в този епизод ще играм в Зелпа. Това е втори епизод на Зелпа. Да. Уже си риба аз. Прямо ако бях риба, не съм фанал нищо. И така, какво ще правим в този епизод? В този епизод мисля да се изнасям тази къща. И я знам къде ще ми бъде новата. Така че, много първо искам да си построя. Тръгне това. Моята къща ще бъде нещо като замък. Ще бъде на плот. Просто така. И после ще му кажа на Криско и той да се нанесе. Ако не знаете какво е Криско, той е от миналия клип. Може да го гледате, ако още не сте го гледали. И това са материалите. То смахна. Така. И отивам на пол. Така. Не е много голям. Все пак. За замък става. Ще започна замъка. Той няма да е голям. Очаквайте поредица на очаквайте поредица на Minecraft Modded Survival. Защото аз съм избрал модове. Да. Това ще е, как да го кажа, като едното око на замъка. Тук трябва да има 3. Аз не стоя много хубаво. Извинявай, че не говорим, просто не знам какво. Така. Това ще бъде малък замък. Ще е малък. Да, и очаквайте също и Adventure. В смисъл, има едни американски ютубери като Max the Monkey и Tiny Turtle, където правят разни Little Wizard, мисля, че беше нещо си там. Не знам какво беше името. И те правят някакъв адвенчър и аз реших аз да направя един такъв. Но за целта ще ми помогнат и едни мои приятели. Така че, да. Но не съм сигурен дали моите приятели ще искат. Но както виждате, няма да е голям. Просто да си тук
опаковам често, бе. Да си нарисувам често и тук мои неща. Нали, това ще бъде що? Няма си изнасям. Просто тук ще сложа, нали, моите неща. Е, така. Това е. Има много замък. Да. Мисля това да е за епизода. Казах, че ще са епизодите, защото аз не ми се качва много време. То нещо се качва много време, да, това е този епизод. Надявам се ви хареса. Само да ви кажа, че всеки уикенд, така да кажем, ще качим по 2 епизода на ден. Така че, да, много програма. И може по един епизод на там през седмицата. Защото все пак съм на училище. Да. Това беше този епизод. Надявам се ви харесал. Коментарите, харесате ме за мен. Благодаря, че бяхте смешни. В следващия епизод. И чао!